А сега ще разгледаме основните функции на PacoJet в обобщен вариант. Това е Pacotizing, или иначе казано основната функция на PacoJet, в която, влизайки, имаме с първата подфункция до кое ниво или колко порции PacoJet да разбие. Колко пъти искаме ножа да влезе до зададената предварително граница. Съответно, ако искаме по-финно пюре и се налага, зависи от рецептата, можем да увеличиме тази бройка от 1 до 10. С тази функция избираме дали PacoJet да вкара допълнително въздух под налягане при сместа или не. И с последната функция избираме дали да включим турбото. Зависи, разбира се, каква е консистенцията, какво е съдържанието, колко високо е на захар и на мазнини, за да знаем дали да избереме тази функция или не. След което избираме старт бутон и работим. С втората функция Cutting можем да кълцаме. Отново имаме избор от 1 до 10 пъти. Според зависи какво правиме и какво искаме като крайен резултат. В случая тук можем да приготвим от стек тартар до примерно пастет. Ползваме тази функция, когато продукта не е замразен и се нуждае от пасиране. Можем да добавим или да махнем допълнително добавения въздух. Натискаме старт и работим. Следващата функция е Whipping. И както знаем, това означава разбиване. Тук можем да разбиваме сметани, можем да разбиваме меренг в малки количества. Отново избираме колко пъти ножа да влезе в сместа и дали да има или да няма добавен въздух. Последната функция в менюто на PacoJet, това е функцията Cleaning, която ни предоставя подобни стъпки, които да следваме, за да можем да почистим нашата машина. В тази звездичка можем да избираме или създаваме рецепти, които вече знаем крайния резултат след определения брой влизания на ножа с или без добавен въздух, да си ги запаметим с име, така че да не мислиме всеки път какво точно трябва да направим като стъпки и какви функции да зададем. И разбира се, имаме настройки, в които можем да сменяме езици, да увеличаваме или намаляваме яркостта, избираме времето, за което да стои включен преди да се изключи, така наречения стендбай, връзка с интернет, за която ще говорим в друго видео.